Остава хора, тук сме с Box TV. Отговарям на 5 въпроса, 5 от 5. Зино, let's go. Ако можеш да имаш безплатен абонамент за нещо, какво би било то? Нека да кажем, че Netflix, защото там има много неща, които не мога да гледаш онлайн. Така че избирам Netflix. Какво обикновено правиш, за да се отпусне след дълъг ден? Ами да кажем, че си размишлявам за нещата, които съм правил през деня и дали съм една стъпка напреде. И също така си правя план за следващия ден на спокойна музичка, да кажем, някакви хубави честоти. Кое е твоето любимо време от деня и защо? Нощта, разбира се, нощта. Let's go. И защото тогава има най-много движение, според мен. Мечтите не спят, така че тогава най-много действам. Какво е най-важното нещо за теб в един приятел? Доста интересен въпрос, който доста хора не спазват. Нека да кажем един приятел да е лоялен и винаги да е до тебе. Кое е твоето любимо приложение на телефона? TikTok. TikTok може би ми е вече любимото приложение.